Тук. Да ми като излязва тук да натида на друго място. Добър ден! Благодаря ви, че имахте търпението да изчакате толкова до късно и в този натоварен медиен ден. Ще бъда кратък и ясен. Днеска заседава Министерския съвет на Република България. На своето заседание той ще вземе решение, което вече оповести вчера, като предрешено за признаване на областта Косово като независима държава. През последните повече от месец българският народ реагира крайно остро, крайно категорично. Различни политически и обществени формации изразиха яростно несъгласие. Всички проучвания сочат, че българина не одобрява тази нова независима сепаратистка държава в такава опасна близо до нашите национални граници. Българина не одобрява този опасен прецедент, който поражда основателни опасения за възникване на сепаратизъм, особено на верска основа и у нас. Правителството, управляващото мнозинство и всички политически партии на статуквото до този момент изразиха точно обратното становище, че е неминуемо да се припознае тази сепаратистка държава, тази държава на сепаратизма, тази държава на етническото прочистване. Българското правителство остана глухо и не повдигна въпроса нито за взривените и унищожени православни храмове на територията на област Косово през тези 10 години на международен патронаж. Никой не повдигна въпроса за етническото прочистване, което все още е във ход във всички части населени с етнически албанци на тази провинция. Българското правителство не постави въпроса за нашите сънародници в западните покрайнини на територията на Република Сърбия като вариант за преговори за признаването или непризнаването на независимостта на Косово. Вместо това бе изваден доста калпавия пиар ефект на така наречените горани, които чак сега се появиха в публичното пространство като мотив за признаването на Косово. Но тези горани категорично са слаб пиар за тези, които признават Косово. Ако бяха толкова важни, защо до сега, повече от 15 години, никой не говори за тях, особено през 99-та година. В крайна сметка, правителството в Прищина не направи нищо, за да направи нещо, за да признае тези горани или някакво българско етническо малцинство. И въпреки това, въпреки че гръмко заявиха от правителството, че ще настояват за правата на нашите етнически българи там, след като Прищина не направи нищо, те пак признават независима Прищина. Това е най-яркото доказателство, че аргумента за горните беше кух и измислен. Гърция и Румъния, страни, които са членове на Европейския съюз, членове на НАТО, категорично не признаха Косово и нищо жестоко и страшно не им се случи. Те защитиха своя национален интерес. В никакъв случай аз не считам, че решението, което днес се взима или може би вече е взето, е правилно, е в интерес на България, на нейната териториална цялост. И тъй като всички методи за въздействие, за обръщане внимание на това правителство, на това мнозинство, на това политическо статукво се изчерпаха, аз считам, че е редно да се направи един политически акт, който колкото и скандален да е, по своята скандалност сочи колко недопустимо е това, което днешните управляващи правят с нашата независимост. И за това, ето е картата на независимо Косово. Тази карта за мен изразява не аргумента на правото, не силата на правото в международните отношения, а правото на силата. Защото Косово бе установено и наложено като държава само с аргумента на силата. Моята реакция е тази. Аз те признавам независимо от Косово. Благодаря ви. Благодаря за вниманието. Процес.